дошъл на гости. Здравей, много ми е драго да съм тук. Как си, бе? Добре. Най-после ти тук. Да. Разгеле. Много често за мен да съм тук. Следа предаванията и доколкото мога. И се получават интересни неща, дискусии при вас. Кое ти е най-любимото? Или кое е последно се гледал, което си казал, че е яко? Ами, честно казано, скоро не съм гледал, защото не ми остава време. Но имаш един период, в който следях събитията, които се случват, преданията, които правите. Мисля, че последното, което гледах, беше покрай албума на Ефекта, когато го беше поканил. С него направихме много интересно, да. Беше супер. Даже според него, точно това предаване, защото те са над 100 вече, от които да кажем 10%, даже повече, над 20% са конкретно за представяне на новите ви. Та според него това предаване е най-якото при представяне на Тава, защото Миша тогава разказа много интересни истории, примерно с Рут, как са срещнали и са решили да направят трака, покрай обложката, беше много е така, точно все едно сме вкъщи в хола и сме забрали за камерите. Съвсем. Което е основната цел, принципно. Аз искам хората да... Тия камери няма ги. Вярно, че се занимаваме с тях, ама все едно ги няма, лафим се и така. Добре, преди да те подпукам за конкретния повод, поради който те поканих, дай да се върнем малко назад да направим едно интро. Ти... Ето, никой не дава да правим интро веднага. Дигай в ефир. Снимаме. Спокойно снимаме. Кажи ми откъде е тая любов към плочите, към диджейството конкретно и въобще към как се закача на хопец? Еми това нещо всъщност се зароди много странно и много в ранна възраст при мене с кречовете. Просто бях чул някакво парче по радиото, което ми направи впечатление този звук. Мисля, че даже дори първият звук, който чух с креч звук, беше на фреш. Ага. Не знам точно кое е било парчето, нямам никакъв спомен, нали, и от тогава адски много ми е на кефи това нещо и си викам, де, какво е това нещо, нали? Как се прави, как такова? Впоследствие почнах да рова, да търся, да се интересувам и разбрах, че всъщност това се прави с плочи, с грамофони. И така впоследствие почнах малко по малко да рова, да се интересувам и от графитите всъщност тръгна и цялата любов към хип-хопа, към всичките останали неща. Това коя година е? Това е може би някъде около 2001 и 2002 година да е било. Тези години. И точно тогава силните години на снайпера. Много смешна история. Като бяхме, ама буквално и не като залитахме по хопец на 12 години, примерно 90-91. Точно тия скречове, нали, чуваме ги, но как се прави това чудо? По него време няма туториали, нямаш нищо. Не знаеш, никога представя нямаш как става. Нали, по някой клип много си видял, че е на плоча, ама как се прави? И някои касетки отзаде имат едни назъбени страници. И с ногтите като направиш, казвам, това е супер, бе, може да го запишем така. Може да стане. Да, луда работа. Но графитите по-общо имат. Ами всъщност оттам започна всичко. От как? Графитите. Просто се бяхме събрали една банда в квартала, покрай мене повечето момчета рисуваха. Ага. И почеха да се занимават с графити. Направихме си крю. И покрай рисуването почнахме да откриваме всякакви други елементи, които са в хип-хопа. Почна музиката, заребихме се, нали, вече да слушаме хип-хоп, брейк и всичките други части, които са към тази култура. Постепенно почнахме да ги проучваме и интересното беше начина на това как ги търсихме. Защото до тогава нямаше интернет и нямаше толкова разпространено. Цялата информация да бъде толкова разпространена, не беше. Беше просто някакси по-интересно. Човек беше по-любопитен тогава. Много да по-ценно беше като намериш нещо, защото в момента е цък-цъка, ето го. Даже имам един такъв спомен. Бяха пуснали Gravel Pit по радиото. Ага. И на дека в една рек и оттам всичките си подмятаме една касета, презаписваме, нали, едно от първите неща, които съм чул. Ей, това търсиха с Soul of Nishav. Виждаш ли третата касетка до тебе? Soul of Nishav. Надолу? Точно там. Да. Бам. Настера разправяше как те пък, нали, като са почвали LBC. И покрай музиката, която слушали, как са обръщали внимание на обложките и на шрифта, по който е изписано името на групата. И техния так, виж какъв е як, и оттам, нали, някакси групата вече ти е по-симпатична и почваш да дълбаеш в тая посока и дето кажеш, нали, те елементи без да искаш пак се приплитат, някъде да ходиш. И добре, а ти драска ли с тия пичаги? До някаква степен се опитвах, но не съм бил толкова зарибен. По-скоро
само отивам пълна нещо в парчето, такова те си вършат другите технически неща, си правят. Но все пак си част от цялото нещо. Но излизах с тях, беше ми интересно, пазил съм и така. Как се казва Крюто, искаш да кажеш? На КБ Крю. Действа ли някой още сега? Ами, последствие така се учиха нещата, че вече не е активно. Вече никой не. Добре, а с музиката вече първите грамофони кога? Те малко по-късна възраст навлезнаха. Вече бяха примерно на 16 години. И вече бях разбрал, нали, как се случват нещата. Mm-hmm. И нашата събирателна точка всъщност беше DJ Пеко. Mm-hmm. Той имаше грамофони и покрай един приятел, който пак се занимаваше с графити. Пък те се познаваха. Нали, съм му споделял, лафили сме си, така и така ме е много ме кеф, искам да си купа грамофони и да го правя това нещо. Викава, аз имам един човек, ще запознава, той много сериозно е навлезнал в нещата. Направихме една среща, запознахме се, станахме една групичка от към 5 човека. Някъде 5 човека бяхме. Ентусиасти. И той ни беше нашата събирателна точка. Общо взето в тях се събирахме и правихме много дълги сесии. И беше така доста по-напреднало от нас и ни вдъхновяваше да бутаме напред. Надъхваше ни адски много. Ти като каза преди малко снайпер и сега като казваш, нали, самата ситуация как се случва, ето го Ники, ай до тебе. Съвсем като детенце. Отзад е малко тя, трябва да се извърти, за да го виж. Да. Търновската школа. Търновската школа е много голяма школа, много силна, и много сериозна. Нали? Правят яки неща, аз следа, те има тази група. Следа какви неща правят, цъкат, събират се и правят. Тя ли е най-силна в България след, да кажем, Софийската? Не мога да кажа, че има силна школа. То даже мога ли да кажем, че има друга де школи? Малко е така, нали, да кажеш силна школа. Няма силно и несилно. Хората трябва да се обединяват в това нещо. В България хората са малко. Не, аз като кажем школа имам предвид да има приемственост, да има поколения наред в тази среда, защото примерно всякото ми кажеш Варна и някой, който да скърца, нали, емоция, но го виждам там, ама малко ще ми трябва време да се сетя за някой друг. Докато София, нали, повече хора могат да ти посоча, и Търново също. За Пловдив, освен скила, пак трябва да се помъча малко. Може би просто те така са си го изградили, там и се събират и продължават да го правят това нещо. Това е приемственост, това е много важно, да има, дето казваш Пеко ви показва на вас, ти да покажеш това на някой друг в поколенията. Това е ключа според мен. А има ли малко, които се интересуват? Малки, по-малки такива да ти пишат, да любопитстват. Ами за сега никой не се е свързал, но се надявам да има. И аз? Надявам се да има хора, които ги кефи това нещо. И да се учат и да го правят. Да започнат от малко. Но време имаш малко. И DMC, сега вече няма и DMC. То тези неща с DMC-то минаха по малко друг начин, се развиха събитията. Вече нещата се случват онлайн в интернет. Тоест, всяко едно регионално, mm-hmm, всеки един участник на DMC си снима клипче в къщи и го качва в сайта. И само финала се прави в Лондон. Това са по новите правила на DMC. Има си и плюсове и минуси, според мен. Има и плюсове и минуси. Минусът е, може би, това, че хората не се събират на едно място да си, да водят дискусия, да си обсъждат, да си показват някакви неща. Да, и публиката също да го усети това целия вайб. И това нещо също, да. Какво ще правиш, ако ти вземат грамофоните? Не знам, не съм си го помислил, това не съм си го представил. То даже не е толкова обаче буквално. Е страшно. Даже не е толкова буквално, ами нямаш правото утре да докосваш грамофон. Ми ще търса начин да се докосна пак до грамофони. Не, то не е въпросът да намериш нов начин, просто нямаш право. Ще измисля някакво. С какво ще го заместиш? Ще измисля нещо друго, не знам. Пак нещо outlaw. Пак ще почна да правя битбокс. Колко плочи имаш? Ми не съм, няма определена бройка, така не съм броил колко са горе-долу, но две кашончета. Общо взето плочите ми са подбрани. Имам около 20 батъл плочи и другите са албуми, хип-хопи, джазове, имам фънкове, имам много. Яко. После ще ти покажа моите да ги разгледаш. Супер, ще ги имам. Ти всъщност битове правиш, не? Моля, споръчам бит при тебе. Правя някакви битове, да, опитвам се, мъча се. Дали се получава, не знам. Защото ако можем да кажем на хората, че могат да се обръщат евентуално. Като стил, като звучене, джаз, фънк, бумба, такива неща. Гранд? Джаз хоп? Да. Любимото джаз, ми. Чиларско. Грандела. Грандела. Добре, вървим се лека по лека към
основния повод да си тука. Въпреки че аз, те на много хора, тия редовните зрители им е втръснало да го чуват, ама на мен не ми е необходим повод да поканя някой. Въобще не ми трябва. В смисъл е сега да те видя на улицата, могато дръпна да седна, да пуснем камерите и да направим най-якото предаване. Да, защото мога да си говорим за каквото си искаме. То така се получават и най-яките неща спонтанно. Да. Иначе аз нали, малко реагирах супер първосигнално тогава, като ти писах, но просто много се изкефиха и знаеш, че аз много отдавна искам да каня по-разнообразни хора, отколкото само чисто MC-та и рапъри конкретно. И диджей нямам чак толкова много, нали? Станчо е бил тук, ако приемем гената примерно, нали, сега ако задълбая, сигурно ще ги направим 10 човека, но малко е, за над 100 предания може би е малко. Та... Да, и Влади е бил тук също няколко пъти. Фрешкит. Поздрави на Влади. Фрешито, респект. Машинка е той, нали? Голяма машина е. Цъка и той много стабилен. От кога се познавате? Ами също си не се познаваме от тогава, когато се заформи тази групичка в пет. Така ли? Като почнахме да цъкаме, ние тогава се запознахме. А това кога е? Това е някъде около 2015 година. 2015? Съвсем скоро, бе. Глупости, 2005. Аз така си го представих, 2006-та нещо. Еми, значи той и той отдавна скърца. И от тогава, общо взето, съставите почнахме да ги въртиме. И как се сработиха двамата? Вие бек то бек сте много яки. Ами той имаше един период, в който ние нямахме никакъв контакт. Той просто изчезна, замина да учи в чужбина. И след като се върна, през 8-я мисля, че беше, 8-я му беше дал моя номер. И така един ден ми звъни и викал, е, Копер, аз съм си тук в България, върнах се, нали? Занимаваш се още с кречове, защото аз цъкам активно и сега тук нали, не знам как седат нещата, с кой да цъкам такова, ява на гости да поцъкаме малко, да видим скила същия ли е, кой какво е научил, нови скречове, нови трикове и така се опитваме поне един път в седмицата да се събираме и да цъкаме по един час, да поскърцваме. Много яко. Мен ми се иска да виждам все повече, по-често по сцените хора като вас, а не просто пускачи на музика. Защото реално пускачи на музика, какво значение има, че са грамофон и то за атракция ли е само? Няма нужда. До... Аз си мисля, че това нещо вече почва да се изтърква на публиката. Само ами... с пускането на музика. Да, факт. Трябва да си по някакъв начин да е нещо по-интересно, по-атрактивно самото събитие, за да можеш ти да превлечеш хората по някакъв начин. Разбира се, то трябва да е шоу. Ти що ми задаш пред публика, трябва да е шоу. Иначе, както казваш, вие се събирате в тях или в вас, кръцате се заедно, задобрявате, обменяте си опит, но си остава супер затворено. Става един затворен кръг, защото напоследък почнахме да се събираме все повече хора. Преди 2 месеца дори сам Дамен, който също е много добър, направи една организация, първа Тартебриска асамблея. И се събирахме в Лейва Хаус. Два пъти се събирахме, правихме тази снимка. Асамблея. Яко. Наредихме грамофони в квадрат и се събрахме някъде около 20-тина човека. Първия път Станчо дойде, Скила дойде. Доста хора се събрахме и така направихме едно солидно цъкане. Беше много приятно това нещо. Много се зарадвах, че се случи като събитие. Сега се сещам за Систър също. Той също... Систър от, от Търново. Систър също цъка, да. Добре, дай да говорим за това, което ти пусна като клипче. То всъщност е интрото на една твоя инициатива, която сега ще не разкажеш каква е идеята. Това е една платформа, може да се нарече и медиа, но не до такава голяма степен, нали? Която да обединява това нещо, наречено тартебализъм. За да могат да видят хората и да научат всъщност за какво и да е реч. Като идеята, като концепция за в бъдеще да има няколко вида предавания. Това е първото нещо, с което стартира. Portable Session на 1-2 минути на някаква локация. Слага се камерата един общ план и съответният човек, който е в епизода, си прави програмата. За... Няма да си само, ти винаги ще има различни хора. Всеки епизод ще е с различен човек. Като ще издам нали, тук малко, че следващите 2 епизода ще бъдат с Delightful и с Freshkit. То докато излезе преданието може да си пуснал някой епизод, ама знам ли. И има и други неща, нали, които така. Има някакви сесии, които от това от асамблеята, де сме се събирали, има някакви клипчета, които може би и тях ще ги качиме. Да, що не. И така. Но има идеи, има една друга
част, нали, която пак ще бъде като предаване, тя ще бъде с drum and bass сетове. DJ, който е drum and bass-ър, миксира, примерно да кажем, в рамките на 30 минути някакъв сет и до него скреч DJ, който през цялото време пука скречове. Mm-hmm. Той Кюберт преди известно време пусна един такъв сет, който там разцепва просто брутално, само с фрази, само фразира. И всичко се случва на импровизация в момента, нали? Всичко импровизация, микса, скречовете, всичко. Yeah. Като има два проекта за сега от тази част, нали, с Drum & Bass-а. Едната ще бъде с Гомес, а другата е с Ghetto D от Осама Клан. Кой е Ghetto D от Осама, бе? Еги там всичките налепени на тагове. Ами аз мисля, че Ghetto D не беше тук, когато да, беше предаване. Да, ти бяха 5 човека той и... Той живее всъщност в Германия и да. Не е бил тук. Но така е доста изрутно учето. Миксира на 4 плеера. Супер е това, човек, и вкарва 4 трака в едно. Дори аз не ги знам всичките. Прави сметка за съвсем хора, които са по-средни консуматори на нашата култура, да кажем. Какво говорим пък съвсем за обикновените хора, които ние искаме да впечатлим и тях, нали така? Така че тая платформа ще ни покаже много повече имена, лица, умения. На мен идеята ми е да мога да вкарам в това нещо, в тази платформа, все повече хора, които се занимават с това. Нови и нови хора, да не са едни и същи, които се въртат, да се обединяваме и да го направим като един кръг. Хората, които се занимаваме с това, да се запознаваме с крайна сметка всичките заедно, да почнем да цъкаме и да движим. С себе си, деца вига. Да движим някакви неща в тази сфера. Mm. Да може да се случва нещо, защото публиката това нещо не го знае какво е. Аджиба не знае какво представлява тартейбализма. Откъде да знае? Много малко е познато. Не можем да я обвиняваме, тя реално не я показваме. Защото не е показано, да. Именно защото не е показано. И нали това е пак едно от моите клишета, дето как може да кажем, че не става преди да сме го пробвали, нали? Така че ще го пробваш, ако като не стане, мога кажеш ме, аз не можах, може някой друг да пробва. Но то ще стане, според мен. В крайна сметка, аз нямам и очаквания. Големи да, очаквания. Да, това е най-добре. Аз го правя за удоволствие, в свободното си време, когато мога, ще заснемам по някой епизод, ще пускам, имам някакви планове, как би могло да се развие в бъдеще. Ще видим дали ще тръгне в тази посока, защото може да се обърнат нещата и да тръгне в някаква друга посока. Този канал. Това от какво зависи, от интереса ли? Ами зависи от гледане и от това дали ще се популяризира. От интереса. Да, пак точно от интереса. Има и друга част, която в последствие ще тръгне, която ще е как брейка е свързан с кречовете. И там ще се качват брейк състезания и такива неща, които това ще е част, да кажем, някакво късо предаване, което mm-hmm. ще за това нещо ще отговаря Бибой Джоката. Специално той ще си движи тези неща с брейк. Добре, пауза и продължаваме. И брейк ще наместите в цялата работа. Ами да, защото брейка е тясно свързан с тартейбализма. Доста свързан. Пусни малко инфо авансово. Как е свързан? Ами, брейкърите доста се кефат на скречове. И повечето брейкбитове... Слово в началото. Повечето брейкбитове са много наскърцани. И едно от най-приятните... Едни от най-приятните битове за скречове са брейкбитовете. Някой ти ще знаеш, но никой не говори. Пауза. Няма, бе. Рекламна пауза. Няма пауза. Добре, тебе, кои сте любимите? Казахме ли всичко за този план, да, за канала? Ми, за нещата, които сега ми се въртат в главата, мисля, че да. Всъщност имаше и вчера си говорих с 8-я, се чуваме по телефона и той пусна, нали, споделих му за това за Scratch TV-то, той е гледал видеото. И пусна много яка идея. Вика, примерно мога да направиш предаване, в което обикаляш по студията на битмейкърите и им казваш, пусни ми най-якият ти бит, който имаш, фащаш портабъл и го изкъртваш. И го разкъртваш мега яко този бит. Което също е много яка идея. И да го снимаш също. Да, и да се снима, да се качи. В принцип да. Даже може да го направим да обикаляме заедно и ти да не занимаваш с снимане и всеки да си направи неговата част. Супер. Нали, с въпросчета и улавяне на емоции. Въпросът е да се оре в нивата, защото иначе не става. Добре, кажи ми, кои сте любимите или, не знам, ако не ти харесва думата любими, кои сте
най-големите в световен мащаб, кои са ти учителите, тия, от които най-много се вдъхновяваш и си кажеш, това пак ти не спря да ме изумява, бе, врач. Еми, Хюбърт е един от най-големите изроди, който адски много ме кефи и всичките покрай него там, примерно по-ранните години, крюто, което се беше събрало и Visible, Scratch Pickles, Executioner също много ме кефат. Те всъщност на времето даже имаха, то ги има в YouTube тия батали, Executioner заведе с ISP. И са много яки, нали, много яки батали са. Трябва да се гледа. D-Styles много ме кефи, D-Styles има уникален стил. Уникален стил, пръск. От по-новите DJ, Funk Funk много ме кефи, той фразира по уникален начин. Фаща някаква фраза от някакво срички и по брутален начин е фразира. Има ли някой, който фразира по брутален начин на нашата сцена? Ми, като се замисля, така, не знам, мисля, че не. Май няма, нали? По такъв начин като тях не. Не като тях, по принцип. Но се опитват. Но са далеч от брутален начин. Сега, примерно, тук от хората, нали, на които напоследък се запознах, Delightful дърпа много. Дърпа много, много е нахъсан и пука много момчето. Фрешките ми са крие нещо. Фрешките... Не знам, в тях си е сигурно. Скърц. Ете, иде. Добре, чакаме епизода с него тогава, там ще се покаже. И скоро ще излезна. Той заснет даже, нали? С Delightful и с Фрешките. А той един епизод. Два отделни. Скоро ще ги пусна. А какво слушаш, бе? Хлопец. Ма какво като имена, сега ако видим в телефона, какво ще има? Ми олдскул нещата си слушам. Опитвам се някакви нови неща да слушам. Има неща, които ме кефат, има неща, които не ме кефат. Но ги пробваш поне, даваш пробвам, шанс. Давам шанс, да. Пробвам, защото и от новите неща има хубави неща. Сигурно сме, няма... Има, не може да се ограничиш и да кажеш това е кофти, това... Не може. Аз съм против категоризирането. Как? За поне път ще го кажа, няма идеален гений, няма идеален тапак. Тъй, че не може да има, особено пък за музика, като говорим за епохи, за стилове, няма как да има цял стил гаден. Просто не знам кое е това. Защото дори ако върнеш и назад лентата, и в бумпаперата, тогава също има рап, който е бил гаден. И имаше бе, да, мога да ти покажа даже такива, много малко са, но нали, тогава като ти като си маниачен, събираш парички и отиваш в петък да си купиш касетка и като видиш, че всичките ги имаш, търсиш някоя, на която има цветнокожи и ти я нямаш. И тогава знаеш, пускаш в началото малко, завъртат ти, я пускат ти в края малко, чуваш там нещо си. Пък те по него време правиха така, че най-яките са първи и последни, нали, поради тази причина. Взимаш го, защото тъпо е да се тръгнеш празен и после го слушаш, ами то не става, ама няма как, това е, тогава опита струваше пари. Нали самия, дето да шанс. Ето ги ведето, тебе има едни. Е тия господа тук до Боби Браун. За нищо не стават. Единственият албум е. Не знам как са излъгали да го пуснат в България. Обаче аз го купих. Поне обложката става. Горе долу. Долу горе, да. Но да, смисъл, ето, факт от тогава. Винаги има кофти неща, винаги има яки неща. Това е. Просто ти ако не дадеш шанс, няма как да намериш яките. Просто търсиш това, което те е теория. Точно това е. Ако не им дадеш шанс, как ще разбереш, че е яко? Англичаните имат някои от тях, които... Сега точно с конкретно си имена не мога да се сета, но седа някакви по-такива модерни неща. Има някои неща, които ме грабват и ме кефат. Има и неща, които са отвратителни. Наистина отвратителни, просто не слушаем. Да, има такива много. То пак е до моментно настроение все пак и състояние, ама има такива, дето аз такива състояния нямам. как да се канекнем. От българските? Споменало сме няколко пъти. И напоследък слушам доста българска музика. От българските... Това, което си се върти като бум-бап звучене... Това такив е. Да, това. Стенска на Мишо ефекта си. Мишо ефекта, правихме му промо на него. Страхотен албум. Много добър албум, според мен тавата е страхотен много албум. Добра. Ето го е там, тук като почнеш от обложката, въобще албума е точно по мой вкус. Същото ни спускаме, че на 24 сега май месец, в малката зала на микстейп ще правим промо и на Влай. Така ли? Това е всъщност неговия човек от Тъкрю, да. Бандата. Да. И той е подготвил също много, много силни неща. Супер. И все пак модерно, по-модерно звучение, но са много яки. Наистина много яки неща е направил.
и ще вадим тавата тогава на 24. Браво, те как се активираха изведнъж, както ги нямаш и гледай какво ста? Ами то общо взето по някакъв път така става. Да, тук като се заразиш изведнъж е... Хубаво, важното е тази тръпка в тебе и ентусиазма да не угасва. Може да е запечатан за момент, да нямаш време да, да правиш дадено нещо, но в един момент да се появи и да започнеш пак да бъдеш. Да, ама то да угасва, то от теб зависи, бе. Съвся като... Като усещаш, че вече не ти е, ги оставяш да изгасне, ама тя, няма как да оставиш такава тръпка да изгасне. В смисъл, тя си е там, тя си тле. Аз съм сигурен, че има много артисти, които отдавна не играят играта поради ред причини, но много им се иска. Било то семейство, било то скъсване на контакти, някои са... Дай да не казвам комплексират, ама се притесняват, че стилово вече не са актуални и такива работи, които... Не знам, според мен, кой каквото чувства това трябва да мята. Сега вече колко ще пробива с него е друга тема, ама... За пробиване е малко сложна тема, да говорим в нашата географска ширина. Както каза Атила, то не се пробива нагоре, то се пробива навътре. Тъй, че... нали? Добре, ами хубаво, виша, аз искам да си оставим и теми, и вратата отворена да си говорим пак. И затова тук някъде ще ти задам моя резонния въпрос. Кое е това, за което не съм те питал, искаш да поговорим, имаме няколко минути. Ако има тема, която сме пропуснали, стреляй я. Каквато иде. В момента не се сещам за нещо, което може да говорим. Добре, 10 бързи получаваш веднага тогава. Любим цвят. Любим цвят зелен. Любим питие. Бира. Любимо хапване. Хапване и пържолки, примерно. Морско или дворско? Да разберем какви пържолки. Морско или дворско? Дворско. Дворско, да. То морско не става за пържолки, но... Книга или филм? Книга. Любим актьор? Любим актьор... Де Ниро, примерно. Тупак или Биги? Тук вече е много сложно. Да. И двамата адски много ме кефат. И аз съм така. И не мога да преценя кой повече ме кефи. На моменти, там е на моменти, добре, на моменти ми харесва единия повече. Дай в момента. Мисля, примерно в момента вайба ми е такъв, че Биги бих слушал повече. Биги ме кефи, примерно в момента. Добре, че аз ще метна нещо женско. Лил Ким или тъпо е да кажа Лорин Хил, защото там е ясно какво ще направим. Или Фокси Браун, айде. Фокси Браун. Фокси Браун. Дай групи тогава. Еме не, ти ми каза, че PMD са ти любими, няма да ти ги дам тях. Das FX или Onyx? Das FX. Das FX. И за финал... как се казва мъжкото на мухата? Ти тук ме зъби направо. Не знам, трябва да помогнеш, трябва да покажеш. Мъжка муха, как се казва. Имаше тук мухич, мух, всякакви... Мухал, всякакви... Да. Добре, еми хубаво. Айде да свършим с усмивка. Успех на цялото мероприятие и цялата офанзива. Аз съм на среща за каквото трябва. Оставяме вратата отворена да се видим пак през следващ повод. И до скоро. Благодаря. Айде чао. Скоро.